Отново здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ и на предаването Край Босфора. Може би изписаната след малко тема ще ви шокира. Ама как така? Ще си кажете. Те изборите свършиха на 31 март. Да, ама не. Бъркотията, хаоса, Ексцесиите продължават и до ден днешен, 8 април. Нищо, че са минали 8 дни. Нищо няма окончателно, драги зрители. Тяхната ЦИК е далеч от готовността да публикува официалния окончателен списък с имената и партийната принадлежност на избраните нови кметове на областните градове, на околийските общини, на малките селски общини, общинските съветници, мухтарите, старейшените или кметски наместници и така нататък. Причината, ами турска причина, Водопад от възражения и оспорване на резултатите от изборите, въпреки че 100% от бюлетините отдавна са преброени. И докато тече този процес на хаос и бъркотия, в който основно място вземат околийските избирателни комисии, областните избирателни комисии. Нашия еквивалент е районните. А на уния са секционните и така нататък. Трудно да се прави сравнение, но общо взето това са еквивалентите. И разбира се, цик на края, който има право да отменя или да потвърждава издадени по-рано решения на околийските и на окръжните или областните избирателни комисии. Ако питате сега някой, кой е законно избран кмет и е встъпил в длъжност, няма да може да ви каже какво е положението в цялото Турция, защото през час ситуацията се променя. Такива парадокси. Вчера, онзи ден, председател на Околийската избирателна комисия дава така наречения документ на или удостоверение за встъпване в длъжност от Околийската избирателна комисия. Два часа по-късно неговият съперник, кандидат от другата партия, внася възражение, оплакване в същата комисия с искане. Ама те са няколко исканията. За повторно преброяване на недействителните гласове. Другото искане. За повторно преброяване на всички бюлетини. Трето искане. За Насрочване на нови поправителни избори. Такива вече решения има десетки. И тези нови общински избори на различно ниво ще се проведат на 2 юни тази година. Така че нищо не е решено окончателно. Въпреки че съотношението на подадените гласове за Народно-републиканската партия и за победената партия на кутиите за обувки АЯКБ, КОТОСУ, партиси, АКП на Ердоган, няма да бъде променено. Критични ситуации от няколко дни в околия Хилван, провинция Шанлурфа. Информация от днес сутринта, 8 април. След оплакване на ръководството на партията на смелия кюртски народ, партия на демокрацията и равенството между народите, ден, в същата околийска община Хилван са арестувани 12 души. Е, няма къде да ходят, защото Ердоган му се изправя от ужас косата, като си спомня какво беше преди 3-4 дни в Ван, Битлис, Хакяри и Юксекова. И за да успокои нервите си, и да спази традицията в петък. Той беше на петъчна молитва в, разбира се, Света София. Ми, придружава го главния мифтия, министр на религията Алиярбаш, същия. Освен това. Турския Гебелс, директорът на Президентската служба за борба с дезинформацията. И моля ви се, излизайки, той награждава с Рамазански подаръци, пакети, любопитните журналисти и журналистки. Да ви е сладко. И това не помогна. Въпреки, че всички са твои подчинени дресирани глашатай. Ама вече номера няма да минава така лесно. Та, ставаше дума за околийската община Хилван в Шанлурфа. 12 души роднини на кандидата за кмет на партията АКП на Ердоган запалиха бюлетините на кюрдите от урните. Те не можаха да бъдат преброени. И казвам ви, от най-майка де, ако беше при друга обстановка, дума нямаше да стане за това, което стана. 12 души извършителите бяха установени, дадени на съд, и 7 от тях са вече в следствения арест, а другите пуснати под съдебен контрол с гривна и срещу подписка. Оспорвано е в Карс, град Карс. Отново кюртската партия иска анулиране, а не ново преброяване. И така нататък, и така нататък. А тук виждате всичко, което стана на 2, 3 и 4 април. Ужаса, кошмара на Ердоган. Бунта на стотици хиляди кюрди в град Ван и след това в знак на солидарност и подкрепа в Хакяри, в Битлис, Шърнак и Юксекова. Всичко това там в Ония кюрдския триъгълник на смъртта до границата с Ирак и Иран. Драги зрители, ако това беше станало в Атина, в Париж, Берлин, Брюксел, от сутрин до вечер нашите медии щяха да го показват и коментират. Гък-мък нещо да сте видяли от това, което става под носа ни само преди 3-4 дни. Стрелба с газови гранати, драги зрители. Стрелба с гумени куршуми. И се пускат в действие бойните шпиц команди на биячите на Ердоган за саморазправа в цивилни дрехи с задача да изтребят протестиращите кюрди, да създадат кървъв прецедент и повод за анулиране на изборите и анулиране загубата на Ердоган. Това е целта. А вълненията ще видим и другия страшен кадър от. Благодаря. Ето това. Защо нашата телевизия не показва това, драги зрители? Съжалявам, че звук не можем да ви покажем. Потресаващи кадри. Втори, 3, 4 април. Град Ван. Стотици хиляди кюрди излизат. За да защитят своята победа и своя кмет Абдулах Зайдан, на когото Ердоган открадна изборната победа, категоричната, два пъти повече гласове, отколкото за кандидата на партията на кутиите за обувки. Ердоган нареди, армията да влезе и да въведе ред и де-факто беше обявено извънредно военно положение. На думи бяха забранени всякакви прояви, събирания, прес-конференции и не знам още какви повече от трима души не може да го по улиците. Виждате, че властта няма сила. Издава заповеди, които никой не може да изпълни. Забранено беше влизането и излизането. Градовете бяха отрязани от външния свят, поставени под военна блокада. Ей, това беше град Ван. Подобна е картина, да. Стрелба тук и така нататък, газови гранати, газови капсули, водни оръдия, стрелба с гумени куршуми, пластмасови. И там са вкарани в действие и тия цивилни провокатори с тояги и автомати, неидентифицирани. Е, това бяха градовете на Кюрдистан през последните няколко дни след изборите. Каква е причината? Сега малко ще ви отекча с правна тематика. Виждате ли ги? Виждате ли ги? Ето, това са терористите на диктатора Ердоган, драги зрители. Ей, това е. Ще ви обясня, докато гледате тези кадри, които никъде няма кой да ви ги покаже, а заслужава се да се види, да се разбере другото лице на Турция, че Турция не е Истанбул че Турция не е Бешикташ, че Турция не е Сарайер. Ето армията, драги зрители, командоси, заедно с специалните части на жандармерията за борба с тероризма. Всички тия стотици хиляди жители на ван и на другите градове са терористи. Ей, това е, драги зрители, Турция броени дни след изборите. На 31. Като видя дебелата тояга, Ердоган заповяда на ЦИК да преразгледа и да анулира решението на областния ЦИК в ВАН. Избирателната комисия, областната, окръжната, която постанови, че Кандидата на кюрдите Зайдан не отговаря на изискванията да участва в изборите като кандидат кмет и не му призна изборната победа. И обяви за законно избран кмет на кюрдския град Ван кандидата на партията на Ердоган АКП. И това предизвика бунта на стотици хиляди кюрди от кюрдските градове в триъгълника на смъртта. И като видя, че ще се лее кръв и Турция е на прага на гражданска война, ЦИК обяви своето обосновано решение на 6 април. Ози ден. В него се казва последното решение на Съда за тежки престъпления в Диар Бакър, от 29 март тази година, не миналата година, а само 48 часа преди изборите, е невалидно, казва ЦИК, под натиска на Ердоган, да не се допусне кръвопролитие. Това решение няма правно действие, то е невалидно, обявява ЦИК. Абдулах Зайдан, на когото откраднаха изборната победа, е участвал в процеса за регистрация и в изборния процес законосъобразно отнетите му след забрана права трябва да му бъдат възстановени и към деня на изборите 31 марта той притежава необходимата достатъчност. Това е турския термин за участие и да бъде избран. Но това са признания и констатации следържка чулка. Значи, свикнахме в Турция с укази и решения това, което е обнародвано днес, утре да бъде променено точно на 180 градуса. Ердоган е в паника. От изборната загуба. Значи закъснели констатации и признания на ЦИК, след като съдът ограничи неговите на Тюрския кмет Зайдан, когато видяхте, може би, или ще видите, а ето го, да, празнува победата след решението на ЦИК. Драги зрители, кадрите са от този ден вечерта а стотици хиляди кюрди на ван жители са излезли на улицата като на празник. Ей, това е кюрдския народ, е, това е другото лице на Турция. Народът на кюрдите се събуди окончателно. Благодаря. Нямаме повече време. Имам още много да ви говоря за съдебната безпътица и баркотия, как са били Отнети политическите права на този кмет, което е дало основание на съда на 29 да реши, че той не отговаря на изискването. И сега, говорим за кюрди, говорим за Турция. Драги зрители, много пъти съм ви говорил, но турската пропаганда е зараза. Омайва чудесата на турския военно-промишлен комплекс Халюк Байрактар, БТ-2. Ами, че самите руснаци вече официално от най-високо ниво заявяват, че Байрактарите са нищо. С режисьора имаме в банката, но друг път ще ви покажем, 15 свалени Байрактари на територията на кюртските райони в Северния Ирак, на ПКК. Свалят ги снайпери, драги зрители. Бета е дветата. И сега, последното, да им се чудиш на кюртите, какъв способ са намерили, може ли покритието. Благодаря. Това е най-новия модел. Анка, прилича на американския ония е, безпилотник. Бум имаше Байрак... не Байрактара, Анка, няма го. Тук юрите дават летателните и бойните характеристики на този последен модел безпилотник, от който нищо не остава, всъщност остават вторични суровини за моргата, но не автоморгата, а моргата на турските дронове в Северен Ирак при кюрдите. Ще видите, всички чаркове, жици, чипове, това е взривното вещество. Бойната глава. Оригинални, ето ги, съчмите, ударните елементи. Осколките. Няма лъжа, няма извън. Оригинални надписи, серийни номера, дата на производство. Последния модел турски боен безпилотник. Ей ги карантиите. Жици, кабели, микрокомпютри. Ей това правят кюрдите, драги зачели, в Северен Ирак. Видяхте го, ударния безпилотник, на пръв поглед фаща окото, а всъщност свалят го кюрдите, почти без нищо, с поглед. Предаването завърши. Желая ви една приятна вечер, лека нощ, здрава и бодра седмица до другия понеделник.